Откарали сме един бърз щукарски лагер. Закарали сте се. Как го каза? Къде бехме? Ставерци. Ставерци. Едни от така известните преливници на река Искър. Старо корито ли е, преливник ли е, баластриера ли е, не мога да ви кажа. Но, както виждате, един песен штукарник. Днеска с пристигането има малко повече вятър. Това за нас не е проблем, защото сме и утре и други ден така ще поседим. И тогава чак ще си вървим. Виждате за какво става въпрос. Неогледни коридори, то е няколко километра, е това нещо продължава и насам и натам. Не навсякъде е проходимо цялото, но по-голямата част е разделена на около три такива парчета, през които мога да минаваш. Насам, като излезеш от тази страна, ние сме тук за чаварите. Ние лагера. Но тук направо не му се вижда края на това. То се оказва всъщност, че е доста голямо. От всякъде структури паднали дървета, на много малко места реално може да се покажеш от брега да мяташ. Изобщо страшен штукарник. Укрития колкото искаш. Не по пъти приличам и на сон, трудно е да се каже. Тук е живот навсякъде, дойдехме по-навътре в нещото. Нечовешка красота е. На свечеряване. Мъртва жега е, спря вятъра. Насякъде ври от риба, но е тук периодично в този район нещо доста едро, така няколко килограмова риба скача. Сега последния път я видях малко по-хубаво. Белееше се отдолу, до половината се подказа. Или дали се вижда как мърда насякъде. Оп, ето вижда там, гони. Бетле е там, гони ги, скачат всичките рибки във въздуха и плюкат. А това какво беше между нас, дето изплюка? Има някакви зверове, ето като точно между мен и Марто с проходилката изплюка и е там отсреща също плюкат като ненормални. А това райско кътче, виждаш ли го там зад мене, дето е между дърветата? Зад мене се пада. Е това, ако не е красота. Лястовиците са ни обградили от всякъде. Мятаме, скачат риби, патиците се бият, всичко кряка, водата мърда. Не че сме хванали нещо, но то кеф да ти е да направиш е така почивка с всички. Това тук местенце се оказва доста райско кътче. Сомче около килограм на рибе. От тази страна на лагер също е доста готино, тук има някакво старинно дърво. Има доста повече тюфи във водата, около метър е водата, на около метър и нещо най-много. Също изглежда доста бясно. И те викат, има всякаква риба, вика, има доста и сом, и щука, и едри, и дребни. Но вика в момента, днеска вика, много тегъв ден, те вика, едва кълвъчава на перките, а тия другите въобще ги няма никакви. Марите искат да ни разкъсат, дори и сутрин. Почваме втори тур, да видим какво ще направим. Шляпата тук там сомове. Не виждаме точно гонене на щука. Но ще видим какво даде. Я, лебеди. Ма верно лебеди, бе, два даже. Его съфтето. Чудиме се какво му удря така. Два-три пъти един след друг. А те някакви средни костури го нападнали. Виждам. Нищо, поне нещо си се втосал за старт. Его, веднага удря втора риба. Пак някакъв хубав костур. Е, бай, то е 500 грама, бе. Браво. Значи раздават се някакви сутрични костури. Аз съм с доста голяма въртележка, не е много за костури. Сега ще пробвам некоя воблече, примерно. Четворка. Явно не го иска това. Е, там скача. И са и тук до мене скача. Доста големи риби.
Ако и бяха взели поне един път. И там парктера скача, и тук вляво скача, и ето тук вдясно от храсти също скача. Тук е направо като свърталище, бе. Его, едно бебе. Веднага се гризна на нея. Съфтето ми направо. Пак поне е некав старт. Че тук гъмжи от сомове. През нощта фанахме едно сомче. Обаче щуките нещо никви ги няма в тази мъртва жега. Все пак е 38 градуса през деня. Този път се закачи един по-хубав. Един по-хубав костур излезна на джъркване и на по-агресивно водене. Тикъв си тутманик. Ела тук, бе. Браво. Е, това си е обав костур. Така, така. Штуките нещо, нищо не искат. А, Бат Марто най-накрая хвана нещо. Але, але, идвам да те снимам. Като за изпроводяк, че тъмън бехме тръгнали вече да излизаме. Е, тая най-накрая се излага да клъвне, а? След... на ценце... на ЦЦ-то ли, бе? Невъзможно е да... Да, бе, скачат тука по нас 3 дена тия штуки. Тъмън в момента, в който тръгваме, си ходиме. И разгеля най-накрая едно севтенце. Костури върват някакви, сомове насякъде скачат, но това е за... в третия ден е първата штука. Благодариш, че те къпе ли, бе? Да, благодариш, че го пръсках. Главното не е, че не може да се готува. Сега ще вече да го пръсках. Колко е тая? Кило и нещо. Е, чак толкова лесно ли? Тя от костура са такова. Че е да ти такова. А, тя ти да. Да, кило, кило и нещо. Нищо, супер е. При това нямане тука 3 дена. Дойдехме в най-мъртвата жега. Его, Марто, съвтоса, разгеле. Тъмън тръгнахме, си ходяме, викаме, тия няма да клъвнат. И той реши едно ЦЦ да помята малко. И тя зета се превъзбуди тази. Не е кой знае колко голяма, ама си е такава мерна штука, идеална. Най-накрая. Колко часа на обед? Да, то дет се вика време да излизаме да събираме. Его, Марто, се в то са разгиле. Местото е чудесно. Намерихме в горичката едно перфектно място, където да се завреме. Ето го прословутия остров с шаварите, където се върти много штука. Нататък надясно има супер много. Той въобще не е малък преливника. Хората си мислят, че е малък, защото са му ходили в началото. И както обикновено, като всеки друг път, трябва да събереме на всички кочината, защото българина си е така. Е, правим оборката и почваме да си опъваме нещата. Едно спотче. Хората са най-голямата напаст. Да си фърляш там, къде лагируваш в ударът. На тапичките и нещата вчера не е имало някой съществен удар. Мятаха се риби цяла нощ, се чуваше. Някаква мъртва жега и тук се гонат сигурно костурите с дребните, пак че се подмятат. А, тапата ми почна нещо да бушува. Кленче. Кленче. Нищо, се втосваме тази сутрин, това ми е старта. Кленче, кленче, кой ти го дава? Не те ли е срам да тръгнеш с такава голяма примамка, а? Пак отрва капото. Добре, чекай, да извадиме това, да те освободиме.
Е, от тук се излиза в големите корита. От другата страна също с блатото е доста голямо. То деца вика, нас ни трябва 30-40 минути само за да изгребеме налево надесно. Е. Браво. Ето тук влезнахме. Необитаемо е за другите рибари. Него ме подгонила, една щука не искала да вземе. Просто насякъде крещи щукарник тук. Айде да видим днес какво ще направим тази сутрин. Айде, разгеле. Влезнахме тук в секрета. Разгеле. Започваме се в тето третия ден. Малко се охлади времето. Ето ги първия штуканец. Йес! Отпушихме. Ето го първия штуканец. Точно ще ти кажа, че тук ми зумна една. Да? Любимеца ми, знаеш. Като съм много капо и го слагам. Ще го покажа след малко кой ми е любимеца. Еция. Съвсем стандартна малка штука. Нищо особено. Но факта е, че ги има. Отварялки за уста много помагат. Сигурно ви препоръчвам си вземете. Това са, всъщност са доста ефтини. Никакъв проблем не е. Всеки може да си позволи петля. Виждате как и държи устата отворена, за да не я наранявате допълнително рибата. Докато се разкачва. Айде, гадино, успокой се малко вече. Айде, почивай. Ох, хванал съм си тук един от воблерите. Добре, сега ще пуснем. Батмарто закачи своята. Вади я. О, хубавичка е. Ето, вади, вади. Кепна е. Браво. Отиваме да видим какво е хванал. Определено, ето, днеска напълно различен деня. Нищо никъде не скача. Обаче пък за сметка на това, калве. Добре ли се е нашила? Да, моята се беше вкарала в това, трябваше да й отворя устата с отварялката, за да мога да я разкача без да я разкъсвам. Да, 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 тея малките са по-стръвни от другите, човек. Ето го, бат Марто, отпушихме разгеле. Малко да се поуспокоиме, че ги има. Че то имаше нещо, някаква аномалия, тук два дена всички реват, че нищо не кълве никъде. Ето ти е гадинката. Ето го. И бат Марто таман сирили с нашата штуката. Отпушихме вече, почнахме ги. Та вече трябва да си е починала. Е, гадинката. Айде, чао. Всичко ми изцапа, гад мръсна. А, да, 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 да. Няма никакъв смисъл. Е, това е красотата на тия блата. Вървиш си и насякъде има такива скрити места, които само отвътре от водата мога да ги облавиш. За проходилка са отрепало или каяк. Има доста такива добри места из България. Просто човек трябва да се огледа. Бат Марто е фанал още една. Пак малка. Вим от тази страна, че аз съм се вкарал, нали, тук в едно изумително място. Да видя дали има майче е там и свързва. Ще мога да отида право към него. Чето от другата страна на тази тюфа в момента. Много добър штукарник е. Естествено, като другите штукарници е доста труден. Аха, май няма да мога да мина от тук. Да. Добре, ще трябва да обиколя от другата страна, за да го видим. Или, тук има ли коридор? Ти
тия блата с така, има декари с шавари, на някои места мога минаваш, на някои не. Ага. Да, тъй като не се с духът, викаш, има такава я. Ето го бат Марто. Нищо, нищо, за разлика тук от два дена да се чудиш какво има. Ей, писалчици, манечици, няма проблеми. Покрай тех ще излезе и някоя убавица вече. Но видях такива по една педа е тук 4-5. Ага, значи еги къде ги бебетата и нещата и работите. Просто са заврели по шаварите тук в това. Ма то виж какви количества шавари, но аз че тук ще се заврат. Само да забойколя тия паднали дървета, защото ми пречат. Би трябвало да мога да влезна и натам, защото ми се струва открито от другата страна. Но че тук ме закъщват коните, така че ще трябва е от тук да ги заобиколя. Много е готино човек да се разхожда в такива блата. Просто си в някакъв лабиринт, забравяш къде си в един момент. Спреполагам, че вече сме на поне 2 км от лагера. Да. Да. Значи тук е малко тегово във ъгъла, трябва да заобиколиш едно дръвче, ама реално има... Ето тук се отваря към още една дупка. Влизаме в още един голям терен. Също не виждам въобще да има места, които да се мята от брега. Много обожавам такива неща, но също така и растителността е доста буйна и не навсякъде мога да мяташ така както изглежда. Но трябва да се пробва. Ще го опипаме и това место, и то ще стане време за обяд. Че е време за кюфтенца с манатарки днес. Както и изглежда, почти цялото нещо е един голям храст. И ще трябва да дойдеме сутринта с незацепващите жабета и разните други незацепляйки. Защото тук иначе с вобли или стройки просто нямаш шанс да наплеш 3 метра без да издърпаш храстите. Еги, лебедите. Къде са се скрили? Е, лебедите са тук, бе, в този извоз. Уникално място. Ето тук пак може самята с воблери и с неща, ама повече чистота. Първият път само ми чукна леко. Вторият път вече се забода и видях я отгоре, ама някак си се изметна на една страна и успя да се разкачи. Гата там ръсна. Сега ще видя нещо да й предложа друга примамка. Тук виж се излъже. Не знам колко се обоцкала. И че голяма веселба. Вървиш къде ти намериш някакъв такъв готин спот. Е, до мен. Ето я тук до мене. Бата, копеленцето се разхождаше до мене. По-хубаво беше от тия до сега, къде ги пъщахме. Не знам дали си видя на камерата. А има штуката, току-що мина до мене. Тая ненормална, втори път идва до лодката. Не се е обола, да си много любопитни. Ето я, направо в живо време. Направо дойде. Това дори не е същата штука, тук има повече страна, тая е по-малка ветле в момента. Дойде до лодката и се хвана за същия въблеж. Браво! Е така се ловиш тук. Няма къде да ходиш, не се бори. Е, сега ще оправя с тебе. Ела, горгонче. Няма да се притесняваш.
Все пак това е лайт пръчка. Да ни я струша. Ето я, поредната штука. Браво! Тази си ме беше полазила от всякъде. От любопитство, два пъти дойде и мина покрай лодката. Не мога повярвам, дано се вижда това на камерата. Не знам в такава вода колко се виждат тия неща. Ама... Много хитра гад. Е, сега ще те оправим. Оха! Така. То каяк не потъва. Не се предсняйте за мене. Само да не си щупа пръчката. Ето, релисваме я от клопката й. Браво! Ето е штуканзила. По-хубава от миналата със сигурност. Има някой друг грам отгоре. Не е някаква епична штука, но забавлението е максимално. Разхождаш си се с лудите шавари, намираш си тупки и почваш да си ги обоевеш. Те гадинките не издържат и излизат и удрите. А това е прословутият ми, нека го покажа все пак. Любим воблер. Уникална гате. Какво става, машини? Бате, ето кощо са извадих още една. Смазваме ги направо. Тук, бетле, само отиваш, намираш си готина дупка и почваш да си облавяш. Рибата дойде, бетле, до мене на лодката три пъти. Чакай, чакай, небесней. Ето, ето, ето. Пускам те във водата. Ето, дишай във водата. Айде, успокой се. Айде там, плискай си там. Ето, тук се открива още една огромна част. Лебедите продължават натам. Ехе, ние сме почти от другата страна. Ето, бат Марто е фанал една по-голяма каза. Отиваме да видим какво е боцнал. И този сезон на щуки-муки няма да разочарова. Намираме все по-хубави и по-хубави блата за щукареене. Ето. Да, да, ето това вече е доста по-приятна штука от тук я виждам. Ето, тази е най-голямата за сега. Я, чая да те снимам. А, така, тази вече е по-хубавичка. Да, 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 как си трябваш тука? Ето, пуснем в групата сек. И едно писалче, само да се разпише. Това тук в рамките на 15 минути вече е третата штука, която боцкаме. Ето, това му си вика Штуки Муки 3. Браво. Разписал се с едно писалце. Какво беше два дена, какво е сега, а? What the fuck? Nice. Really nice. Господи, с всички възможни структури и екстри, които може да си представиш. С едни 2-3 км. Огромно нещо. Има навсякъде, принципно, риба се вижда. Охранена папанка, гадко. Ще се сцепи направо по шевовете от ядене. А? Браво! Повече не съм и такова. Ето един штук. Днеска е слабо положението, ма пак поне не е капо. Браво! Обавицата мъче за рибиме тази страна. Рваха една малка. Обоцка се гадинката, ама като се разтръска успя да пусне. Има го тоя момент, не беше кой знае колко голяма, под килограма. Но достатъчно да ми тигне адреналина. Така да е смисъл, това е втората вече. Айде гадинка. Опля, айде една в кепа. Браво! Та не можа да ми избега,
успяхме да я фанаме. Оле! Две изпуснах от сутринта. Две ми се откачиха тази сутрин. Е, това ми е сефтето за днеска. Штукле. Не е баш писалка, ама малка штукичка, нали, естествено. Ейте. Изчезни. Ей, деби кепа. Ейте. Изчезвай. Свободна си. Аре, тръгвай си. Гледай, ще взема сърце, бе. Ало. Ти не знаеш какво е свобода, бе. Да би ти хареса в кепа на топло. Удър. Имаме още една рибка. Не я усещам да кой знае какво не е по бебенце. Да. Штукленце. Писалчица. Съвсем мъничка. Чакай. Спри, е, сега ще се освободиш. Еко. Бебенте. Ей ти. Почивай 5 минути на пауза тук и после ще те пуснем. Да не ми изгониш хавата там. Стига ти толкова почивчица. Изчезви. Ей, гединка. Оп. Тая не чека много. Бра. Местата иначе са уникално готини за щукарство. То кеф ти, да ти е да си се разходиш тук там, да си помяташ. Иначе съществени риби нещо много май няма. Може да са ги поутрепали, а може и просто да сме караци да не излизат готините, знам ли аз. Пак е малко щукле. Бебенце. Ама пак поне нещо, колкото да ми изкара къла, докато се прибирам малко по малко. Че вече стана 12 часа. Чакай. Успокой се. Няма къде да ходиш. Опля. Ето я гадинката. Штуканче. Е, сега ще оправяме, не се предсняй. Севтосах разгиле, ето воблер. Браво. Да знам, че си работа. Айде, гадинка. Тебе ти е време да си ходиш. Изчезвай. А, така. Стристи. Иска свобода. Браво. Бабушки. Че практикуваме мирен риболов на стрев. Бабушки. Бабушанка. А, са вече имаме нещо. Втори тото шанс. Знаеш какво е лошо? Не съм извадил кепа. Yeah, нещо се мятка там. Суменце. Да. Ей, деба тия бебета, ей. Нищо. Поне нещо имаме. Разкрасихме положението. Бебе сомче, което много бързо ще бъде пуснато. Ейде. Бебе сом си тръгва. Пиу! И изчезна. Мене ми кълват. Ега ти бебешорите. Ей, ти си екземпляр за аквариум, бе. Идиот. Ей ти. Изчезвай. Как ми изяде рибето. Гад мръсна. Които доста често кълват. Колегата е днеска негов ред. Хоп.
Мистер Верко. Нацъкава вече над 5 штуки. Еволата. Това добре ме оглозга. Върви си като цяло на това готино място риболов. Сутринна там. И днеска явно е давало много, защото ми показа, нали, три бебета как ги пуска. Каза, че една-две по-големи също са се хванали по кило и половина. Ще ги видим сигурно после. Изтървала някаква. Цяло казана, всека трета проводка, удар от риба, което е невероятно, али за това. Ето и там, ако се вижда плувката, постоянно я дъвче нещо. Опитам се хвана по-едра червеноперка за стръв, за тапа. А през това време костурчета си съберат. Голямо забавление. Каква по дяволите е тази гъба? Костурчетата съберат доста бързо. Нещо са дребнички, а тук имаше доста едрички. Явно какво ти се падне такова. И така. И от брега също има постоянно рибешко занимание. Мисля си взема един душ, ма тези риби не ме остават на мир. И го преследва една змия. Днеска стабилна активност. Нали? Нямаше до сега такива дни. Човек, поне 10 писалки съм пуснал. Е такива малки. Едната ми избра... 10? Поне 10. Минимум ти говоря. Е, баси майгър. На всека трета проводка имаше удар. Нищо общо с до сега какво беше, да? За такава активност ти говоря, да. Едната ми за сигурност си направил кеф. Едната ми избега с кокана, направо тръгнах да я закачам и ми избега от това със железото. Я. Yeah. Коканчетата е масовата штука, е тук е такава някаква. Със железото. Браво. Няколко изпуснати и поне 4-5 удара и откачени. Ага. Изобщо днес. Някаква по-масивна усети ли? Такива е масовите. Не мога да видя каква. Да, ударите беха зверски на всичките, разбираш. Просто... Ева. Направо, значи, днеска си доволен. Днеска направо и един костур. Браво. За... А, един дебелак. Да, те тук, между другото, като си седиш, те си излизат. Я виж, те от една страна са цветни, за разлика от тия тук са избледнели. Туриш и там окофа. Метни на... На костурката риба е на тая клатушка. Не съм сменявал примамка от сутрита. Е на тази котичка. Ама да, аз ти казах, че много ми харесва. Тя просто си е перфектна за това. На она зелената не ще да пипне. Но на тая... Та сребриста ли е? Това е или оранж? Сребриста с оранжево малко е... И с люси. Сребриста основно, да. Натурал. Разби се, разбираш и за какво става въпрос. Ама разби се. Браво. Не, направо не ми се верваше. Не съм виждал даже такива, вече няма готини, тънки, широки клатушки. Там до дървото взема, имах две почини. Е, жалко, че нямаш камера да снимаш как ги съсипаш цял ден. Човек, екшен беше страшен. Браво. Знам да ги пускам ли... Как искаш, имаме за ядене, така че... Квото прецениш. Е, горгона едно, зарибяваме тази страна на язовира. Горгонка 2. Хайде да не казвам, че сме бракониери. Дори не знам какъв им е. Виж, тази се чуди какво да прави, бе. Искаш да му хапеш проходилката ли, а? Саботаж ли ще му правиш? Гледа с един на едно место. Ето казвам, а едната... Ето тази ще се превърне в котлети. Бегай! Да, отиваш на котлети. Снимаме как се оправя штука.
Сълчица. Я светлита. Хубава ли? Усещаш нещо, викиш? Айде, майсторе. Този път фана днеска хубави каракутки. И май плёкнахме некое суме. Да, да, суме. Я светлите му водата. Има, да. Внимай. Добре, пак не е огромен, но е по-хубав от вчерашните. Ей, идиотче! А, верно ли си толкова голям само? Е, как е на лапа, бе, идиот? Тя не се събира в тебе, тая риба. Виж го. И да направи кашкавал. Да, да, чакай, че той е такова. Вземи клещите са на това. Здраво, едно, оп, браво. Ще е направо мазало. Не, че го фанем и на другите. Ай ти, поредното сомче, което ти тръгва. Оп! Не в храстите, бе, къде се удари. Айде, чао. Имаме риба. Тоя път тежи повече. Йо, чао, не пиши ми да не се виждате. Няма на кепа, но не знам какво ще правя без кепа. Би, ти го доближи, аз ще ходи взема главата на кепа, ако такова. Че не ще почна много лесно го дърпаш, или? Да. Може би да... Не, тук. Направо гъмжи от сон тука. Събено оцелим дървото. А, качи се някъде. Баш тук дървото се закачи. Да, това тапата ли ти? А, не. А, да, тук вече е стигнало близко, като гледам къде ти сиди влакното. Е, точно е там при дърветата. И да влизаме с каяка или да го пробвам. Да пробвам да го върна назад ли, хва? Ми, да. Добре, приключение. Готовяме, готовяме. А това ще бъдем до Сиризона. Че отнеме... Не, тук, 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 не е в дървото. Просто... Не е в дървото? А, просто се дърпа ли е? Да, да. Искаш да кажеш, че е толкова голям? Еми, предполагам. Добре. Или е дървото плюс сома, или? Не знам. Ей, откъсвам. Фак. Фак. Май беше плюс дървото, или? А, не, не знам. Да, да, смисъл. Все тая вече. Или се скъсал, или се откачил. Откачил се. Фак. Това беше голяма риба, май. Отворило ми е карабинка.
Де ти говорих това, че е най-слабото в целият към верност. Леле, той е бил големе човек. Кажи верно, етле, че се отвори карабинката, се смазана направо. То какво запи? След вчерашното изпускане на Сома, забелявахме, че и та тапа беше се изместила там някъде си. Не съм я чул докато спа, за съжаление. И сега ще ходим да видим къде се намира. Имам риба. Ето къде е влезнал в етия шавари, ма усещам, че се дърпа. Чай, че си е... Да. Ето го сомчето. То се изморило, ритало е цела нож. Опля! Айде! Честито на печелившите. Браво, браво. Значи, ето го първото сомче, което успявам да извадат. Ето не е абсолютно бебе, това пак е малко сомче. Ама поне не е микробебе. Ами не смятам. Около кило и половина за мене. Не, че съм го мерил още. Влиза и Марто да ги пробва. Къде, какво ще има? По-добра от предишните. Да, да, по-добра от всичките до сега. Ама все пак е малък сом. Ето. Само да го снимам в групата и ще го пусна да си ходи. Айде, гадинка. Freedom. Цяла нощ си седел на кукичката. Време е. Жиц. А, даже и не пита втори път. Защо си ми усрал целия кеп? Директно с третото мятане направи опит да го захапа една гад. Де? Ковна първата. Днеска е деня на силиконите. И ще видим какво ще направят разните ми силикони. Този му е първото севте. Него щуклее. Не, кой знае какво. Но е един приличен старт. Браво. Ето я гадинката. Браво. Охо, чакай, чакай, чакай. Раздвижили се гадинките. Мърдат тук там. Айде, време е да те разкачим. Марто каза по радиото, че там е натресал един голям костур. Доста голям. Се е откачил пред лодката. Имал е удар от штука. Но не е могъл да я извади. Ето, този си почина достатъчно. Може да си ходи. Ще си ходиш или там ще седиш. Може да си ходиш вече. Да? Айде. А, така. Добър старт и днеска. Тук последните два дена нещо се поактивизираха. Оп. Удар ли е? Да. Не е водорасло. Явно не е голяма, защото дори не разбрах какво става. Определено този силикон го харесват. Явно деня на силиконите. Да, горе-долу като миналата. Не, по-хубавичка от миналата. Не, не, не дей охрастите. Милото ми. О, определено е по-хубаво от миналата. Това е кило, кило и 200. Много го преценявам, естествено. Хоп. Айде. Браво. В този хубав ден, да, около килограм. Не е някакъв, нали, брутален екземпляр. Но забавлението продължава. Ой, че да седна малко. Ще се изправих да постърча. Ела тук. Стой, стой.
Не мъжи и не ми разливай кафето, защото ще ядеш бой. Бой ще ядеш, разбираш ли? Ще те нашляпам. Стойте. Така. Успокой се. Е, сега ще те освободя от тази кука тройка. Не знае, има е такива отварялки за уста, които помагат много в по-безопасното освобождаване на рибата. Така че да не се нанасят много щети. Защото иначе и разказвате играта, нали? Ето, отваряш и устата, вадиш куката и ало, не ми хапи повода, ако обичаш. Отвори, кажи аа. Да, от злоба тя винаги захапва каквото и да подадеш. Гледайте това къде подавате, да не и вие ръката. Защото имам немалко колеги репортват даже, че някой път от тях се обръща и те хапа, е така както съм си сложил прямо пръстите там. В опаха си можете чукне. Ето я хубавицата. За сега ще почива. Айде, почивай там. Какво правят зъбките на щуката? Ето това им се случва на всички рибки. Разкъсват направо. Този силикон се оказва доста успешен. Тази се дърпа малко повече. Не знам колко е голям още. Но важното, че има удар. А, не, кой знае колко по-голям от предишната, като я гледам. Просто май мина през шаварите заради това. А, така, точно там влезни. Браво, гадинка. Айде. Гад номер 3. Браво! Ето, тук си почива при другата гад. Тя даже е по-мъничка тази доста. Е, сега ще ги оправим. Браво, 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 браво. Доста върви, като е облачно времето. Имахме доста дни. Ето, вижте как е. Просто слънце хой. Насякъде е някаква така разкъсана облачност, но най-вече облачност. И просто някакси, поне ние с такова убеждение, нали, чиста теория, кълве доста повече, когато е облачно и гадно времето. Даже ако леко пръска, е още по-добре. Нищо, че е неприятно, нали, за риболов. Пък е доста приятно, защото кълве. Айде да разкачаме и тази. Кука номер 3. С отварялката. Без щетички. Айде. Заминавай, бебе. Направи ми целият парцал на лигня. Все още нямам голяма штука хубава. Но пък върви някакъв тотален побой. Работят нещата. Но ето, вече тоя ветеран, не знам дали ще изкара и деня, защото вече му се разказва играта от всякъде. Той просто е, ето, щуките прошка нямат. По принцип на блатата, естествено, че ловенето е с повишена трудност. Насякъде има невидими паднали дървета, клони неща. Винаги можеш да скъсаш, да си изчупиш пръчката и така нататък. Въобще не е голям проблем даже да ти се случи. Случвало ми се всяко едно от тия неща. Примамки във всички блата имам. Хем си намирам примамки, хем оставям примамки. Нали, такъв е живота на спинингиста. Беше малка около кило. По-малка от кило даже. Пуснах камерата, спитах да я такам, обаче се откачи гадината. Поредната, няма и 5 минути. Бориме се, тази моя по-хубавичка, така бая плясък прави. Ще не я виждам хубаво. Да не се разкачи като миналата. О, да, тази е хубава. Тази е хубава. Хубавица. Опа! Айде, мой джоб. Браво, гадинка. Ей, голям побой днеска.
Много голям побой, много голям кеф. Направил съм целия, с едно си ми подпрял електрошока тук и ме блъскаш постоянно. Перфектно, блатце, вървиш си и мяташ си. Просто да имаш свободно време да си опанеш палатките някъде. Истината е, че трябва да се седи с дни. Защото ние половината дни не сме имали примерно почти удар, или поне се заблуждаваш, че ударът ти е храст или не е. Което е малко брутално. Чакай бе! И е така, като поседиш и почакаш известно време, в един хубав момент просто нещата си се случват. Има дни, в които кълве, има дни, в които не кълве. Трябва да се ходи поне по 3-4 дена на различните места, за да се тества като хората. Ето. И днеска е от тези добрите дни. Вчера също е бил, колегата също така ги понаблъска. Жалко, че няма камера, за да ви покажем самия екшен как се случва. Само видяхме някои рибки. Но ето, резултатите са на лице. Щуки муки 3 е успешен. Ето я гата. Да се види хубаво. Ето я спрямо другата. Пак не е някакъв звяр, но е пак над килограм. Поредната штукичка се боцна. Оп, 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 оп. Ето я гата. Този коридор дашен. Що не пускаш ме? Е, пак е от този калибър. Около кило. Гадинка. Кажи здрасти. Е, направо ги поцепих. Голям кеф. Не стига си дивяла. Ставай тръпи. Ейти. Чао. Пррр, да те нем. Спам кеф. Браво. За шеметяващо приключение в блатото. Оп. Айде, моето момиче. Влезни там. Браво. Ето я. Малко щукле. Какво да го правиш? Хвана се. Е, сега ще го освободиме. Чек, чек. Точно така. Точно така, кажи. А, гледай се. Не ме мокри. Направи ме целия в шльокавица. Идиот. Ето я, гадинката. Продълговата малка штука. Време да си ходи. Ето, изчезни. Омаза всичко тук, майната ти. Айде, следваща штука. Няма и 5 минути по-късно. Пак така продълговата писалчица. Браво. Чакай. Не мога да се откачиш. Не се преценя. Абсолютно смазване. Ами е седмата, която успявам да извада и съм изпуснал над 15. А почукванията въобще не ги броим колко са днеска. Почуквания да искаш. Браво. Окей, айде животно малко. Изчезни. Пиу! Та не мисли много по въпроса. И ти да си, и ти няма да мислиш много по въпроса. И след това... Преминаваме на следващата штука. Ела, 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 обоцкава се вече. Няма да се освободиш така. Та е малко по-хубава юнга. Ето. Бой. Голям, голям, чакай, чакай. Голям побой. Чакай, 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 чакай. Чакай, че така само ще направиш някоя беля. Спри се вече.
оп. Леко тук. Леко. А, така. Освободи хрилото. Пусни. Гледай сега. Освободил съм те. Пусни куката. Пусни куката. Освободил съм те. Мога да те пусна на свобода, само трябва да пуснеш. Виж каква си зла. Пусни де. Гледай. Абе, идиот, искаш да се пробудеш пак ли някъде? Гледай, виж какво ста. Това не ти е вечерята. Пусни и може да си ходиш. Пусни, казах, пусни. Не ми хапи клещите, остави го. Ето, виж, нямаш кука в устата. Пусни с тия големи зъби, гад мръсна. Гледай, бе. Ей, спасявам ти живота. Освобождавам те без да се нараниш и ти се ебаваш с мене. Гледай са, нямам три ръце. Гледай, а така, пусни бе, гад мръсна. Зло куче такова. Ето, свободна е, сега ще я пуснем. Айде, гадинка, тебе ти е време да влизаш обратно във водата. Жуп. Пиу. Айде, чао. Така, голямото смазване. Айде, штука номер следваща. Даже си презреждам камерата в момента. Тук е направо всичко е храсти. Мятам, късам храсти. И въпреки това, ех, пак е дребно щукле, ама щукле. Бра. Ялка. Значи се презарежда камерата. Ела тук. Имам вече 50% чардж. Ще трябва да стигне. Малко съм се обвързал и умотал. Но трябва да освободиме този бейби фиш. Айде, гадинка. Чао! Още три. И тази последната от трите, дето изпуснах, беше доста голяма. За съжаление. Сега в момента съм хванал нещо. А, боже, това беше огромен костур. Аз чуеш, че се дърпаше така странно и риташе постоянно. Добре, изпуснах вече четвърто нещо. Както и да е, това беше огромен костур на